Александър Греъм Бел е роден на 3 март 1847 година в Единбург, Шотландия. Той е вторият син на Александър и Елиза Бел. Има и двама брати, Мелвил и Едуард, които умират от туберкулоза. Баща му и дядо му били експерти по механиката на гласа и дикцията, а майка му била виртуозна пианистка, въпреки че била полуглуха. Александър започва образованието си в къщи, където майка му го обучава. Все пак получава и официално образование. Една година учи в частно училище и две в обществено. Въпреки че бил посредствен ученик, показал необикновени умения за решаване на проблеми. Доказателство за това е може би първото му изобретение. На 12 години, докато си играел в мелница, забелязва колко много време отнема лющенето на зърното. Прибира се и създава машина, която с въртящи се лопатки и четки за ногти лющи зърното много по-бързо и ефективно. Младият Александър отначало не искал да поема семейния бизнес. Търсейки начин да го избегне, отива да се грижи за дядо си през 1862 година. Именно дядо му насажда уважение към ученето и интелектуалните занимания в Бел. На 16 години се присъединил към баща си и не след дълго поел пълно ръководство на лондонската му организация. След едно от пътуванията си до Америка, баща му открива, че там средата е по-благополучна за развитие и цялото семейство се мести в Брантфорд, Канада. Там той отваря работилница, където да продължи изучаването на човешкият глас. През 1871 младият Александър се мести в Бостън и започва работа по устройство, което да позволи на телеграфа да изпраща сигнали от няколко различни съобщения, настроени на различни честоти. Намира финансиране от Томас Сандърс и Гардинър Хъбърт. По време на експериментите си обаче му хрумва идеята да изпраща човешки глас през жиците. Инвеститорите не били очаровани от идеята отначало и наемат Томас Уотсън, опитен електротехник, да му помага и да го вкара в правия път. Случва се точно обратното обаче. Томас харесал идеята на Бел и двамата започнали да работят в тандем. За 2 години идеите на Александър и практическия опит на Томас дали резултат. На 10 март 1876 година заедно представят първият работещ прототип. След това Бел се заема да промотира устройството си, прави публични демонстрации и впечатлява народа. През 77-ма се жени за Мейбъл Хъбърт, дъщерята на Гардинър Хъбърт, първият му инвеститор. През следващите няколко години двойката пътувала до Европа, където също правили демонстрации на телефон. При завръщането си в Америка Бел трябвало да защити пред съда изобретението си за първи път, защото започнали да се появяват самозванци, които твърдяли, че те са изобретили телефона. В следващите 18 години срещу него се водят зашеметяващите 550 съдебни дела, но нито едно от тях не е успешно. Въпреки натиска, компанията му не спира да расте и до 86-та над 150 000 човека притежавали телефони в щатите. Разбира се, постоянно се правили подобрения. Едно от най-важните от които е добавянето на микрофона, който Томас Едисън изобретил. Като това позволило на хората да провеждат разговори без да кръщят с пълен глас. По никакъв параграф обаче Бел не бил добър бизнесмен и затова през 80-та прехвърля бизнес отговорностите на Хъбърт и другите, за да може да се съсредоточи върху изобретяване и интелектуалните си занимания. Създава лабораторията Волта, където да провежда научни експерименти и открития. Продължава и работата си с глухите, основавайки Американската асоциация, промотираща обучението на глухите на реч. През 90-та година. През останалите години от живота си работи по различни проекти. Посвещава голяма част от времето си за изучаването на полета. Разработва летяща машина, наречена Сребърната стрела. Първата машина, която лети на територията на Канада. След това изобретява подводни криле. Приспособление, което при висока скорост надига лодката от повърхността на водата, а с това изобретение разбива световния рекорд за скорост във вода. Александър Бел умира на 75 годишна възраст спокойно в компанията на Мейбъл в град Бадет, Канада. Там, на 2 август 1922 година, отива заради осложнение с диабета си. Зърва за последно имота си на лунна светлина в 2 през нощта и подготвяйки се за сън, изрича и последните си думи. Казва няма, в отговор на съпругата си, която му казва не ме остави.